първоначално, като сложихме Вал в тази позиция, първата ми инструкция към него беше: Вал, забранявам ти да пишеш код. И той не че е спрял, продължава да намира начини да пише код. Ах, малкият му мръсник измъква са. Да, и от време на време, защо имам толкова много работа? Може би, защото пише код, иска да си менеджера на време. Здравейте, това е епизод номер 20 на надкаст. Тая вечер съм седнал с Стефан Кънев да си поговорим за менеджмент, за лидерство, надявам се за малко за TDD. Добър вечер, Стефан. Добър вечер, Краси. И за много години нашите слушатели, понеже това е първи епизод за 2019-та. Много несериозно от моя страна. Стефан и компания изкараха вече, не знам, 3-4 епизода на техния подкаст. Force Push, между другото, ако хора не сте го слушали, сега в момента му направя на реклама, много интересни неща. О, да, горещо го препоръчвам, стараем се. Даже тази седмица няма запишем нищо и мислим да пуснем на нашия сайт твоя подкаст. Аха! Така че да направим една... Това е думата. Колаборация. Колаборация. Mm-hmm. Ми супер, ще се радвам. Да, аз ще добавя линк към ForcePush. Слушам ва така активно. Като излезе, гледам да го слушам веднага, че ми е интересно. Ами, добре, аз днес имах един много интересен разговор с моя team lead. От време на време правя такива one-to-one срещи с него, в които... Както в повечето ситуации, нали, започва с какво става, нали, как си, как се чувстваш, как говорят нещата. Обаче този път беше малко по-различно. Така получих един много интересен фидбек от него, който така ми се ще да поразнищим. Аз като senior developer, всъщност, ние по принцип сме малък екип, имаме един team lead, който е team lead на фронтенд екипа. Аз съм senior developer, имаме един junior developer и двама нещо, т.е. те не са junior в никакъв случай, но не са и баш senior, нещо подобно. И това, което разбрах днеска от него е, че той, нали, като team lead, всъщност, нека да почнем от там. Какво според те трябва да прави един team lead? Това, което примерно аз виждам в него е, че той се опитва да развива всеки един от нас. И това е много, много интересно, че има супер различен подход към всеки различен девелопер. Нали? Примерно по-джуниор девелопер, те се опитва да ги научи на някакви неща като дизайн патерни и така нататък, нали, да виждат неща в кода. Senior девелоперите по към, да кажем, архитектурна гледна точка, да имат такъв ownership на някакви неща. Мене има бута, аз така си мисля, той направи шега с това, нали, опитва се да ме направи мен team lead, за да няма той никаква работа. Мен има бута към по-така менеджерска, лидерска роля. Какво примерно във вашата компания Team Lead, какво прави? Каква му е функцията? Значи, първо да ти кажа, че това не ми звучи качега. Моята цел също е да направя така, че аз да нямам никаква работа. А, така да. Като, нали, голямата борба е кое се движи повече, кое се движи по-бързо. Процес, който аз правя така, че да нямам никаква работа. Или процес, който се проявява нова работа. За момента я губя тази битка, но се надявам да има малко светлина в края на тунела. Оттам нататък вече много зависи каква е менеджмент ролята в организацията, която имаш. И дали тим лида е по-скоро менеджер или е по-скоро технически лид. Нали? Реалността е, че са обикновено някакви две
Обикновено е нещо по спектъра между двете неща. Но сега ще се опитам да ти отговарям за нашата организация, ще се опитам ти да говоря генерално, ще се опитам да ти отговоря каква е работата на менеджера. И както аз виждам нещата, работата на менеджмента е да постигне някакви резултати. Като това не значи да постигне резултати на всяка цена, нито значи да приоритизира краткосрочно пред дългосрочно. Нали, не значи дай сега тук ще се морим като не един месец и нищо няма да научим и ще вкараме много техника от ед. Мога да значи това в някои ситуации в интерес на истината, но целта е да продуцира резултати, да прави неща в фирмата, които се случват. И оттам нататък, тим лидът ти, както си го представям аз в твоя случай, е и менеджер. Така че за мен това е една изцяло менеджерска работа. И опира до това да накараш нещата да се случват. И оттам нататък вече всичко са детайли. Труда на имаме едни по-джуниор хора, които са много потенциални, само че имат проблеми тук и тук и тук. Искам да работя с тях, да ги накарам да са по-добри в тия неща, да са по-самостоятелни, така че да постигат резултати сами без мен. Да. Ами, интересно, той от тая година, от началото на тая година, всъщност вкарахме един подход. Имаме някакви objectives, key О, objectives, да. о, окей, много добре, това е OKR, супер. да. Та до сега нямахме подобни цели. Сега обаче трябваше, нали, всеки на ниво компания, на ниво екип и съответно индивидуални, нали, цели да си поставят. И сега за първ път го видях такава роля, всъщност да гоним, нали, тия цели, които сме си дефинирали примерно в началото на 3 месечето. И така го виждам да. Сега като казваш, всъщност замислям, че неговите задължения всъщност в началото на годината рязко се поувеличиха така лекичко. Защото той сега трябва да следи за тези objectives. Трябва да комуникира малко повече с product owner-ите, примерно. Малко повече с CTO-то. Повече с project manager-ите. Сякаш не му остава много време да лидва, по-скоро май, както казваш, май е менажира. Да, виждам всъщност защо може би се опитва да делегира някакви неща към мен, за да има повече време за останалите неща. Сега, Да. аз да ти кажа, не виждам разлика между leadership и management. Да, това е интересна гледна точка, да. Известно време виждах, нали, Стефан преди 2 години мислеше с тия две неща като различни, може би Стефан преди 4 години, но фундаментално се е едно и също. Просто е въпрос на какъв подход ще приемеш в каква ситуация. И, нали, отново целта е да накараш някакви неща да се случват. Има доста работа преди да разбереш какви неща и доста работа за да ги накараш да се случат. Но понякога накараш нещата да се случат като си там, водиш стабилно, показваш на всички какво да правят, апскилваш ги, казваш правим така, правим така, правим така, вижте това, влизаш в важните дискусии и прочие, прочие, прочие. В някои ситуации не е това. В някои ситуации е да намериш някакъв като Влад от нашия екип, да му изсипеш една турба с задължения. И да контролираш, че ескалира към тебе, когато трябва. Нали, че не лежи дълго на проблеми, които трябва да ти сподели. Примерно. Така че според мен няма фундаментална разлика между двете. Просто менеджмент го третираме като мръсна дума. И това е с причина, защото света е пълен с лоши менеджери. Просто, нали, каквото и си говорим за слаби програмисти, пълно е със слаби менеджери, най-вероятно те са повече. Понеже менеджмент работата никак не е лесна. И много хора се набутват там по грешните причини. Аз, поне на мен това ми е много трудно, да преценя в момента, в който трябва
да оставя хората да свършат нещо сами, въпреки че знам, че нали, може да го може да не се справят много добре. До момента, в който аз просто ще седна и ще го направя вместо тях, за да стане това нещо. И примерно това, което каза Владо, че на него може да му се пише на труба примерно, с задължение и да си сигурен, че примерно, той ще ги направи някакви неща и ще се допита до тебе само, когато имаш проблем. Аз това сега на този етап ми, че ми е доста трудно да го направя най-вероятно, защото като имам някаква задача нещо да се случи, и като знам, че човека няма да се справи, примерно. Но то може би при тебе не е такава ситуацията. Ти може би знаеш, че ще се справи всъщност. Никога не знаеш дали някой, дори ти самия ще се справиш. Ще се справи. Винаги е въпрос на трябва да видим какво ще стане. Интересно. Колкото повече си мисля за тези неща, толкова по... толкова по-внимателен взема да ставам във всяка една ситуация. Все си мисля, че трябва да реагирам по някакъв различен начин. Примерно, днеска первах с джуниор девелопера. И сега, понеже това, което правим с него е важно. Нужно ни е за релиза, примерно, другата седмица. Сега знам, че имам много добър шанс да го науча някакви неща, защото това, което правим е, има поле за много да го фана в нещо, което не знае, нали? Да му покажа на практика как става. Обаче в същото време не искам пък и да си рискувам да рискувам, нали, целта си, която имам поставена, че трябва друга седмица това нещо да излезе, нали? И аз това, което направих, сега не знам дали е правилно. Седнах тази сутрин за един час, очатках целият таск, нали? В един бранч, обаче не му казвам, че съм го направил. И сега ще го моткам до края на седмицата, да перваме заедно от време на време. Да видим какво ще стане, нали? Правя си някакви такива тип застраховки. В смисъл... като делегираш нещо, да го делегираш с цел човека да се развие до някаква степен, обаче в същото време да имаш някакъв бекъв план. Прави го, ама не го прави като теб. Ако мога да седна и да свърша работата за един час, ще отложа максимално времето, в което инвестирам това един час. Например, представи си, че сега сядам с някой junior developer и искаме да направим нещо за. Искам да го науча на нещо. И тук имам отвъд това седне си го направим два различни подхода. Единият подход е да му кажа, айде сега седни и направи нещата и след това дай да видим какво е станало и да завъртим така няколко итерации. Другият подход е, айде сега ще седна, аз ще ги правя, ти ще гледаш и си говорим, ще ми задаваш въпроси. И от време на време си подавам клавиатурите, а пък ако, нали, метафорично, пък ако задачата е някаква по-дълга, дори може да бъде, ай сега ще работим 4 часа заедно, следващите 4 часа отиди и довърши това по тази задача и утре ще се чуем пак. И първото нещо, което ще направи, да реши коя от тези две стратегии ще приема. И това, нали, много зависи от конкретната ситуация. Ако работи с някой нов човек, първата ми работа ще да перам с него. Перам, докато види как правя нещата, какво очаквам да стане, как го очаквам да стане, и докато аз видя той в какви посоки залет. И след това прогресивно ще минавам към по-релаксиран подход. Да кажем, напълно нов е, добре, сега сядаме и работим за. Тая седмица няма нищо да правиш, освен да ме гледаш и задаваш въпроси постоянно. Ако не задаваш достатъчно въпроси, ще спирам да така да задаваш въпроси. От време на време, като дойде добър момент и преценя, че съм уморен, мога ти кажа, хайде, ходи сега и довърши това и ще продължим с известно време. Аз ще свърша нещо друго през това време. Но първоначално, че имам такъв дълъг подход на яка колаборация с някой, да напипам къде има силата, къде са слабите страни и най-вече да създам ясна представа за какви са ми очакванията около стандарти, подход и така нататък. Аз всъщност в момента имам този проблем с въпросния джуниор, че той всъщност не задава никакви въпроси.
сега го съзнавам също. Той всъщност, нали, дори при нас не казах, ай, ще почнем на твоята машина, нали? Дадем сега. Какво мислиш, че трябва да направим, нали? Пример така го питах. И той почна да разсъждава, нали? Аз сега го поправям тук там е. Но той като цяло не задава много въпроси, може би, защото не знае точно какво да пита, нали? Аз съм в ролята на това, който постоянно му задава въпроси и той трябва да се усети на някакви неща. Не знам, много е различно. Имаме един друг джуниор при това, при който подходът беше малко по-различен, защото той все пак имаше, нали, по-солидни знания. Много е странно, когато усетиш, че той е разбрал нещо, а всъщност примерно след, да кажем, 2-3 дена същото нещо допуска същите грешки. Нали? И ние имахме този проблем с него, че той правеше едни същи грешки постоянно. Нали? И пробвахме какво ли не е всъщност. И в крайна сметка той си замина на човека, отиде да работи в друга компания. Но така и не успяхме да се преборим, нали, ние сме си говорили с нашия тим лид, точно за това, че въпросният човек продължава да прави ни същи грешки, ама не си постоянно. Макар да сме говорили много за такива неща. Ти, примерно сега, ако имаш такъв човек, какъв би ти бил подхода към него? Ми, първо бих искал да разбереш, че прави ни същи грешки, защото това е малко странно. Значи, така, при няколко месеца ме запознах с един менеджмент модел, който много ми хареса. Който е, кога един човек не се справя с работата си. Има три компонента тук. Компетентност, мотивация и ясни очаквания. И в общи линии моделът твърдеше, че ако някой не се справя с работата си, винаги едно от тези три неща, две от тези три неща или три от тези три неща. Но не мога да е нищо друго. Или не знае как да го направи, или знае как да го направи, ама не е мотивиран да го направи, или може да ги има и тия две неща, но за него няма ясни очаквания какво трябва да направи. Така че първата ми цел е да разбера в кой от трите сегмента се крие проблем. Дали не са ясно поставени очакванията около не го правим така и тук правиш грешка. Дали той няма уменията да го направи или дали той няма мотивацията. При вас каква беше ситуацията? Ами, аз ще кажа грешката каква е и, и оттам може би ще продължим. Грешката му беше, че когато пусна някакъв пиар, обикновено има, нали, коментари по пиара, но той е в процеса на управление на въпросните коментари, нали? Прави примерно няколко къмита. Обаче колкото повече време минава и пиара му колкото е повече отворен, той вижда се в него някаква нервност постоянно за това, че не може да деливерне нещо бързо. И понеже пиара му не е затворен и продължава да бъде отворен при ден-два, той не може да каже, че се чувства обиден, ама някакси започва да се изнерви и започва да ръшва всичко. И оттам вече всичко започва да става още по-зле, защото той почва да прави по-дребни грешчици. И примерно така се получава, че един пиар за нещо много малко, всъщност продължава да седи отворен много дълго време, защото той в желанието си да го приключи много бързо, продължава да прави някакви други грешки, пък в крайна сметка, нали, не мога да го пуснем това нещо. Дали защото не работи, дали защото не е пълно, примерно. И много пъти сме оговорили, нали, аз самия два пъти съм говорил с него на тази тема, съм му казал, човек, успокой се, нали, сега, няма проблем, ще ги правим нещата, нали. И той, давай, ама ви само, нали, пушбеквате тук постоянно, аз искам да го затворя, защото имам други задачи, нали, и в един момент той се чувства някакъв претрупан с неща, които трябва да правиш, защото пък, нали, като имаш някакво задачи, като се завлача на нещо, нали. Не знам, може би е някакъв вид на това, че не мога да приема критика, може би, не знам. Или това, или не е станало достатъчно ясно каква е работа в процеса. Между другото и ние сме го яли това доста пъти с различни хора.
някои хора просто искат да се чувстват много бързи, докато девелопват, и нашия код ревю процес не непременно им позволява. И за някои хора това е шоу-стопър и fair enough шоу-стопър за тях. Но не искам да оперират много бързо и стартъп, че искате. Това е супер, ама не искаме да имаме maintainable код. И нали, не винаги сработва схемата, не винаги са окей с това. При някои случаи е просто въпрос на това са достатъчно ясни ценности. Нали? Виж сега, за нас не е важно толкова много да сме бързи. В смисъл, важно е да сме бързи, но далеч по-важно е нещата, които сме ги направили добре. Така че между това да затворим нещата с тия проблеми и това да почакаме още и да решим проблемите, предпочитаме второто. И също искаме да използваме този процес, за да изградим споделеното разбиране как правим нещата, за да може going forward да нямаме такива проблеми. И тук при човека може да е много различно. Може да не ти купува ценностната система, и ако не ти купува ценностната система, не сте фит един с друг. Може да не я разбира, може или от някъде друга да възприел друго очакване, или сам си го наложи. Промо се и си мисли, ако не шипвам супер бързо, тия хора ще ме уволнят. Затова тук си давам много зор и ще искам да шипвам. Нали, метриката ми е затворени тикети, а не колко доволни са хората от качеството на тикетите. Примерно. Май, май, точно да. И от там нататък вече много зависи от спецификите. Дали човек може да ти купи цялостната система или е, не съм съгласен с това. И ако не е съгласен с това, не сте непременно един за друг. Ако мога ти ги купи, супер, и това би трябвало да нареди нещата. Защото при нас такива случаи хората, в момента, в който схванат, че всъщност за нас е много по-ценно да правят нещата в установените рамки, които имаме и предаваме в Allquorum, отколкото да направят нещата бързо, нещата почват да се нареждат. И хората първо се научават да правят нещата качествено и после малко по малко се научават да ги правят с темпото, с което искат да ги правят, ама качествено този път. Честно казано, мисля, че в крайна сметка това се получи. Той осъзна, че нашата ценностна система не фитва на това, което той си представя за начин на работа. Всъщност си постоянно се борим един с друг, нали? Така че по-добре нали, за него и за нас да се разделим, така както се казва. В кой момент според тебе трябва да един менеджер трябва да води подобни разговори за ценности, да кажем, за това как се правят нещата. Нещо аз, примерно, забелязвам сега, като понеже тези двама синьори девелопери, които споменах в началото, те са сравнително нови хора в екипа. Те дойдоха преди, може би, 3-4-5 месеца. И ми е много интересно той като тим лид, как е подходил към тях в началото. В смисъл, дали ме скочил в началото с тези ценностни системи да обяснява каква е културата, нали, как. Нали, не говоря за процеси, по-скоро за начин на мислене към деливърване на някакъв фичър, да кажем. Или, примерно, и чак на по-късен етап, като, примерно, сега, след половин година вече, като е събрал достатъчно материал. Кое работи по-добре, нали, в началото още или. Еми, тук вече колкото менеджер, толкова и отговор ще имаш, аз ще ти кажа кой е мой. Ще ти кажа аз как би подходил. И ще почнем далеч. Значи, работата в екип винаги се свежда до следното нещо. Събираш една група хора от кол и въже и искаш те заедно да постигнат някаква цел. И това да събереш 5 човека на една страница към една и съща цел с едни и същи пособи, е мега сложна задача. Ма супер сложна задача. Понякога си подбрал хора, които успяват да се самоорганизират. Това изисква доста късмет и определен сетап. Примерно, изисква всички да правите продукт, който всички разбирате много добре, защото е простичък. Изисква и всички да следвате едни и същи методологии, които са доволно стандартни и сте ги научили независимо по горе-долу един и същи начин.
Примерно, така беше в Релс едно време, когато Релс също беше малък, имаше криволяво един начин да се правят нещата. И като правиш нещо, просто хората успяха да се организират лесно. Понеже така пишем Релс, това е продукта, който правим и оттам нататък разминаванията са малки. Но колкото по-комплексна почне с тази ситуацията, толкова по-трудно става този момент да сме на една страница. И менеджерската работа е да се увери, че това нещо се случва. И това уверяване не става с един пеп толк в началото на проекта. Или не става като кажеш едно нещо отведнъж. Става в общи линии, като повтаряш едни и същи неща, докато не се умориш. И след това продължиш да ги повтаряш, докато накрая всички не ги разберат. Така че, моят стил би бил първоначално максимално рано с всеки един човек, който влезе в цялата работа, да боря тия ценности, докато не съм убеден, че много добре ги разбира. И че не ги спазва, когато не гледам по него. И, нали, разбира се, този процес ще го направя по начин, по който те могат да чалнежат тия ценности. Например, в началото, като сетапвах нещата в SeedBank, когато бяха много по-малък екип, два процеса бяха много критични. Код ревютата и дискусиите. В момента, в който не бяхме на едно мнение по някакъв въпрос, всичко се дискутираше, докато всички бяхме на едно мнение. Ставаше едно от две неща. Хората или се съгласяваха, или се изморяха спорът и правиха компромис. Но първо всеки знаеше, че ако не е съгласен с нещо, има какво да направи. И второ всеки знаеше, че ако не успее да се справи с това да си прокара аджендата, прави, нали, какво сме казали всички останали. Това успях ли да го разкажа добре? Да. Аз си мисля, че и моят тим лид е подходил по този начин, защото още в началото това беше супер странно, всъщност. Аз, понеже като единствения ремоут човек, всъщност аз нямам идея какво си говорят, нали? Пък те си говорят постоянно. Но дойде нов човек, окей, нали, супер, бях в интервюто, нали, познавам въпросната дама. Дойде и изведнъж още първата седмица ми изскочи с един пиар, който имам чувство, че някакси е бачкала при нас вече. Или аз си помислих, това е някакво съвпадение, защото начинът, по който го беше, формирал, въобще как изглеждаше кода, и доста смело беше от нейна страна, всъщност. Нали, аз много се кефя, че и двете ни нови попълнения са всъщност супер смели девелопери, които смели от гледна точка на това, че правят промени по неща, които дори и аз понякога така малко с едно на ум съм, когато ги пипам, нали. Те така скочиха в дълбокото. Но нейният пиар изглеждаше действително като че е човек, който следва това, което правим и начина, по който го правим, нали? Което му вижда мисълта, че той най-вероятно е подходил точно по този начин. В тая една седмица, която я онбордвахме нея, най-вероятно той е предал някакви такива знания. За нещо друго се сетих, докато говориш сега. До сега говорихме за това как менеджера да се справя с тази грозна дума подчинените си. А какво става, когато те помежду си спорят? Аз, примерно, сега имахме днес един пиар, в който пишем един юнит тест за един React компонент, който теста проверява дали даден бутон е примерно на екрана. Нали? И теста беше написан, ползвайки някакво ID, което е сложено на въпросния бутон. Аз съответно пушбекнах и казах, искам, нали, до сега това не е била конвенцията, ако има подобен тест, да ползваме текста на самия бутон, без да слагаме някакви допълнителни атрибути към самия таг, за да можеш да го използваш само в теста. Нали? Тоест да направим нещо в кода, което да е специално направено, за да можеш да го изтестваш. Нали?
Та, това беше моята гледна точка. Съответно, тя каза ми, не, пък аз имам опит, нали, предишен с ползването на текст. Текстът се сменя постоянно, превежда се, нали, тестът ще ни фейлва постоянно. Нали. В един момент се оказа, че аз не искам да го опровна, ама тя пък не иска да го промени, нали, което си съвсем в кръга на нещата. Нали. Сега спорим се за някакви неща. И в днешния кетчъп аз много добре знаех как ще реагира нашия тим лид на този конкретен въпрос, защото той ме научил. От опит сме видели двамата, че ползването на ID-та за тестове е лоша практика. Поне при нас се получи така при време, че това ни изяри главата. Но беше много интересно как той навигира ситуацията. Аз си казах моята гледна точка, тя си каза нейната гледна точка. И той посредством няколко въпроса, всъщност да успя да обори нейната гледна точка и да наклони везните в моя полза. И това винаги ми било много интересно как успява да го правя, защото аз съвсем не искам да стигам до него, нали, за решаването на някакъв проблем. Аз искам да го разреша още на ниво кодривина. Нали. В смисъл да успея да с доводи да убедя, нали, обаче за сега явно не мога да го правя много добре. Така, какъв е вашия подход в такива ситуации, когато да кажем двама девелопери, дори двама тим лидове спорят примерно за някакъв по-сериозен проблем, който очевидно двамата не могат да разрешат. Тогава то човек над тях ли, той ли има така тежката дума удръж чукото и казва, е така ще бъде, нали? Чай сега тук влезе в много интересна тема, където има някакъв интересен аспект. Първият пункт е, че хората не реагират на въпроси, които им задават пиаровете в организацията, по същия начин, по който реагират на въпроси, които им задават шефовете в А организацията. така, това е добър И поинт, да. от това няма да избягаш. Просто може да забравиш за това. В смисъл, зависи от човека, но в общия случай реагирате различно. Може ти да си ползва абсолютно същите думи с нея, които ползва и твой тим лид, и при тебе да няма успех, при нея да има успех. Защото в едната ситуация е, тук имам един колега, който ме бута в някаква посока, в която аз не искам да ходя, ама мога да танцувам без никакъв проблем. В другата ситуация, тук менеджера ме бута в някаква посока и ако няма много добра причина да не го правя, може би е добре да не го правя. Така че, според мене, не мога да избягаш от това да имаш нужда. Такива неща се резолват на малко по-високо ниво в някакви ситуации. Не непременно всички, но някои. Трудно, нали, е напълно възможно е да стигнете и до съгласие по тази тема. Но другия ми поинт е, че точно това нещо би го институционализирал максимално бързо. Дали тестваме с текста или тестваме с ID-те и класове, които сме забили. И при нас сме го институционализирали. Става гледа, пише, тестваш с текст. Не добавяш ID-та, не добавяш класове, не добавяш нищо, което е там само за тестване. Минаваш през текстовете на бутона. И ако се промени лейбъл, ми променяш тест. Няма нищо по-лесно от всичките възможни тест фейлери, то е най-лесният за хендълване. Нали? Текст се промени от баба на дявол и да смениш теста от баба на дявол. Супер тривиално. Само да вметна, че абсолютно този беше неговия. Нали, тя каза, е да, ама текстовете се променят постоянно, нали? Той каза, еми да, ама това е най-лесният фейлиър, който може да имаш, нали? В смисъл, черно-бяло виждаш в грешката. Тя ти каза, нали? При това е пример било фул, сега е бар, нали? Много ясно какво става. Да, така. Да, или ще кажеш няма бутон, който се казва фу, ще отвори страницата и ще виж, че бутона се казва бар. Нали, това е много лесен за фиксване на теста. Но оттам нататък такива решения, според мен, правиш струваш. В някакъв момент стават отговорност на някой друг.
и не мога да избягаш от това. Защото фундаментално тук си говорим за как пишем тестове. И някой в организацията трябва да вземе това решение, възможно най-добре за организацията. И допълнително трябва да е отговорен за него. Нали, какво значи да си отговорен за това решение, не съм много сигурен. Но трябва да се чувстваш като собственик на това решение и ако си го взел грешно, да го ревизираш, когато видиш, че е трябвало да бъде другото нещо. Но определено искаш нещата стават по един и същи начин и няма да постигнете консенсус без... Ако не мога постигнете консенсус сами, ако не е очевидно за всички, нали се налага някой да постулира и така правим. Мисля, че не мога да избягаш от това. Да, той така и стана, в крайна сметка. Взехме решение на база на това, което Team Lead пита, нали? Но в крайна сметка, един вид той, той с тя съвсем, нали, приятелски продължи да спори с него, да държи на своето, нали? И то накрая каза, ми, нали, до сега това е конвенцията ни. В крайна сметка, ще трябва, нали, да правим изключение сега. Няма смисъл и така нататък. И тя клекна. В крайна сметка. Да, по принцип, гледай се, това има подход. В смисъл, редовно се намира някой, който да е на друго мнение за някакъв такъв въпрос. И седи и според него има разумни аргументи. Ама според мен няма разумни аргументи. Според мен тия аргументи съм чувал, мислил съм ги в някакъв момент, виждал съм как работят, но добре знам, че не работят. И много добре знам, че алтернативата е по-добра. Така че тук мога да правим две неща. Мога да седим и да философстваме и да се опитвам да го убедя и мога да кажа не, така правим край на дискусията. И по принцип според теб, кое работи по-добре? Сигурно ще ми кажеш, ми да ги дискутираме, докато не убедим хората, нали така? Абе, зависи, не знам, аз това беше една от критиките му към мен днес, че но то е до някаква степен в моята природа, всъщност. Аз винаги съм подхождал по такъв начин, винаги се опитвам да бъда, нали, мил с хората, нали, супер вежлив, нали, да не им засегна чувствата. Нали. Сега, примерно, като правя код ревюта, не сега виждам някаква супер очевидна грешка, но не бързам да кажа, нали, това е грешно, защото е рисково, рисково, нали. Гледам по-така, нали, не мислиш, че трябва да стане ето така. Нали, той каза, че на моменти, нали, което съответно е трудно да прецениш кога, трябва да бъда малко по твърд, нали, и да им покажа с по-силни аргументи, без да увъртам, нали, че всъщност това, което правите, е грешно. Да, аз като цяло. Това не го ли говорих в един по-стар епизод за тебе, където Ами, Мичо ти говорихме обясняваше го, да, аз. надълго и широко как обича да убеждава хората, и аз ти обяснявах, че това трябва да е съзнателно взето решение. Ами, то си е част от. Част от мен, нали, аз се опитвам да го променя, макар да се чувствам до някаква степен некомфортно с подобен изказ, да кажем, в кол древетата. Но е определено нещо, което трябва да променя, според мен, защото това само удължава някаква такава агония на този пиар. Той се седи там, нали, сега всички знам, че е грешен. И аз, Тим Ли, да знам, че е грешен. Но той между другото забелязан напоследък, че с някакви неща, които не са супер критикал, минава през pull request-а. Виждам, че така пуска едно-две коментарчета, което означава, че минава, вижда моите коментари, обаче нищо не казва. И такъв ме оставя малко да си блъскам главата там, нали? Да види най-вероятно как се справям. Да. Какво ще да казвам? Нищо ще да кажа. Чай сега ти кажа какво ще ти да казвам. Всичко се върти около това, че се ти да постигнеш някакъв резултат. Спрямо от тази работа, която има в pull request, да бъде мържът. И да е на production. И оттам нататък всичко има две много важни промени.
времето, което ще ми струва да направя и усилията. И ти като менеджер нито имаш неограничено време, нито имаш неограничена стамина. Какво имам предвид по това? Да кажем, мога да отделиш 4 часа и след тия 4 часа ще се чувстваш добре и ще успява да убедиш другата страна, че трябва да го прави по друг начин. В деня има точно 2 слота по 4 часа. Ако на ден имаш да правиш нещо повече от две такива дискусии, ако имаш поне две такива дискусии, не можеш да свършиш нищо останало. Ако имаш една такава дискусия на ден, работиш на половината си капацитет. Така че, нали, тук трябва да взимаш съзнателни решения, какво искам да направя. Искам да убедя хората или искам да постигна резултата по-бързо. И, нали, гониш нещо по средата. Искаш да тръгнеш да почнеш да убеждаваш хората и когато виж, че става супер, когато виж, че няма да стане в обозримото бъдеще, стоп, хубаво, разбрахте, чухте, това са ми аргументите, не ми трябва отговор, това прави. Това е в аспекта на време. Просто нямаш цялото време на света да заобикаляш отдалече с всички. Понякога трябва си, не, това правим, идвайте тук, следвайте, правете каквото ви кажа и ще ми говорите след един месец дали според вас съм прав или бърг. И ако си прав и хората са адекватни, обикновено идват след един месец да ти кажа, че си бил прав. И другия point е point с усилия. Примерно, имал съм някакви колеги, където, да кажем, знам, че ако прекарам един час тях, мога да ги убедя, обаче това е един изключително мъчителен и неприятен за мен час. И нали, тук може би има някакви други проблеми, в които не искам да задълбавам. Но сега въпросът е какво ще избера да правя, да инвестирам този час в това да правя нещо много неприятно за мен или просто ще отсека, не, не, ей това правя. Така че point е баланс между двете. Нали, даже си мисля, че и тази метафора ти я бях дал предния път, а може и вече си въобразявам. Нали, какво става, като тръгнеш да учиш сноуборд? Или ски. Като учителя е там на писта, той не ти задава въпроси, не те пита как мислиш сега, тук трябва да се наведеш, или трябва да си изправен, или трябва да си там ти тежеста, или тук трябва ти тежеста. Казва ти, не, при това, не ми се обяснявай, при това, докато не излезе. Така че част от менторинга е нещо такова. Не казвам, че е само такова, но казвам, че е инструмент, който трябва да ползваш, особено ако ти е непривичен. Да, аз според мен в моята ситуация трудното е, че аз съм поставен в рамките на ментор, който трябва да менторира хора, които чисто технически са, мога да кажа, на почти същото ниво като моето. И те са хора с опит, и те идват от нали, компании, където не са били на някаква така синьор позиция. Но поради това, че аз имам много по-голям контекст от тях, понеже работя отдавна в компанията, и имам много по-добре съм адопнал ценностната система на Team Lead, който очевидно, бъдейки Team Lead толкова време и показвайки някакви резултати, нали, очевидно нещата се получава, значи ценностната му система е окей. Та заради това аз трябва да менажирам хора, които малко или много всъщност имат доста технически опит. И всякакви такива спорове за имплементация на нещо винаги са много трудни, поне за мен, защото аз самия не мога да убедя себе си, че това, което казвам, е 100% така. Защото, нали, това, което те са написали, не е грешно в никакъв случай. То е също на ниво. Просто не са aligned с това, което аз си имал Team Lead, мислим. Но... Да, друго нещо, което успя да ме научи, смея да кажа, моят Team Lead, и го правя от известно време в кодривитата, е да хващам
такива концептуални грешки много в зародиш. Нали. Това в началото на годината си го поставих като обжектив, нали, да го подобря. И така, последният няколко пиара, не последният няколко пиара, последният няколко месеца, може би, почвам така кодервито си по по-различен начин. Да гледам по-на... Опитвам се да видя цялата картинка, всъщност, което при мен беше доста трудно. Не знам при вас... аз нямам идея какъв е кодбейса. Подозирам, че е доста голям, има доста легаси. Така си ми казвал, че по принцип имате доста легаси. Голям е, има легаси. Да. Каква роля играе контекста в цялата тая работа? Тоест, възможно ли е човек, тим лид, без много голям контекст да се справя с тая роля на тим лид? О, много зависи колко е добър. Ако е много добър, ще се справи. Ако не е много, много, много добър, ще му е трудно. В смисъл, както винаги контекстът е цар. И при нас има две предизвикателства. Първо, да разбереш какви са ни ценностите от към писане на код. Защото гледайки кода, не мога да разбереш съвсем. Понеже има доста легаси, има и доста неща, които са на 80% там, не на 100% там. Така че, нали, кода не е идеалният пример за това как пишем код. Има добро споделено разбиране между хората, които са по-отдавна как искаме да пишем код. И от тази нататък това искаме да го наложим навсякъде максимално бързо. Вторият point е контекст. Продуктът ни е комплексен. Просто комплексен. В смисъл, като влезеш и тръгнеш да се запознаеш с него, много лесно е да не го разбереш правилно. Има много неща, които просто отнеят на хората месеци. Имаме някакви хора, де са очень добри програмисти, 3 месеца вътре не мога да сванят защо нещо направено е никак си. Понеже продуктът ни е комплекс. И не са отделили времето да разберат домейн. Което между другото не е лесна задача. Нали, не е като кола да е супер подреден и да ти крещи домейна. И не е като продуктът да е нещо, което ти разбираш, понеже не си счетоводител. Или клиент на счетоводител. Така че тия две неща са много трудни и много важни. И понякога пък има сили, които се движат в обратната посока. Имаме доста легаси, някой е свършил нещо, не е направил 2-3 неща идеално. Какво правиш? Обаждаш ли се на code review или не? Или ги оставаш да минат? И пак много зависи от контекста. Първо днеска гледах два отделни pull request-а и в един случай имаха горе-долу сходни грешки. И в един случай грешките бяха в нещо ново, което някой нов член на екипа прави. В другия случай бяха в някакво легаси, където знаеш, че някой по-стар член на екипа просто взима шорткати. И какво ми беше решението? Оставих стария член на екипа си взима официйски шорткати и одобрих то по реквест. На другия по реквест казах не. Тук има недоклатени неща, има неща, които трябва да се отработят. Защото това е нов член на екипа и то нов член на екипа трябва да се научи, че ценността е тези неща, а не дай да свършим работата бързо на всяка цена. Защото в момента, в който отида и кажа дай да свършим работата бързо на всяка цена, за мен е важно качеството, което ще получа да бъде окей, а не да бъде в тръстиката. Разбираш ли ме тук? Да, до после... И винаги подобни решения от това на... Нали, предполагам за всички е ясно, че като претрупаш нещо, нали, претрупаш нещо, ще резултат няма да е много добър, но ние всъщност това се случва може би 2 или 3 пъти, може би 3 пъти. Аз поне сега на първо четене за това сещам. Моменти, в които сме правили доста голям компромис с начина, по който пишем код. Само и само да мога да шипнем нещо, защото е било важно. Но после винаги, нали, имам и там един епик, който влиза в следващия спринт, най-тара са предвиди. В смисъл гледаме да ги изчистим тия неща възможно най-бързо. Ами добре, аз виждам, че
Почти заформихме един час. Искам накрая един такъв въпрос, който ми е интересно да чуя какво мислиш. Имаш ли някакви така на първо четене, какво ти сетиш? Някакви ясни характеристики на това кой човек може да бъде лидер. В смисъл, ясно според мен, че като работиш с някой, да кажем, половин година, ти може да го усетиш това, но има ли някакви признаци, които човек показва? Аз помня това, което бих казал, че наблюдавайки тези двама senior developer и новите хора, ясно мога да видя кой тях би бил всъщност следващия team lead. И аз честно казвам, нямам нищо против да ми е team lead. Основно защото аз за мене си съм разбрал, че и това съм го говорил с нашото CTO, че бъдейки единствения ремоут човек в компания, която не е напълно ремоут, аз няма как да бъда, за съжаление, мое голямо team lead, защото съм ремоут и не мога да имам такъв контекст къв team lead, но това е друга тема. Но мога да видя как той има изключително силно чувство за ownership на неща. Мисля, не че нали ние другите са скатавани покрай него, но той някакси успява добре да прецени кое може да поеме и като го поеме, си го държи, си го води, гони си хората за въпроси, нали, ако трябва нещо. Има наистина такъв екстрим ownership, който според мен е типичен за лидерите точно. Имаш ли нещо такова, което забелязваш хората? Не непременно. В смисъл, би се съгласил с тебе за силния ownership, но бих ти казал, че това не си личи преди си работил с някакво 6 месеца. О, да. Определено. Ако искаш да прецениш някой дали ще бъде добър менеджер, просто нямаш никакъв шанс в пробен период. Това е тъжната история там. Целият интервю процес, колкото и да е дълъг и комплексен и прочие, може да ти каже дали има смисъл да пробваш този човек. Сега, нали, може да си Google и да имаш супер много данни и да направиш някакъв Data Science и Machine Learning и си говориш на въпроса. Ако те успяват с това супер и евалата, просто за по-малки организации е доста трудно да стигнеш от там. И оттам нататък малко зависи, защото различните ситуации изискват различен менеджмент. Някои искат много ownership. Някои искат други качества. Някои искат много добра комуникация. Някои искат много добра дисциплина. Някои искат комбинация от тези неща. И наистина много зависи. И това ще ти кажа, че съм виждал хора, които не съм очаквал да са супер добри менеджери слеш лидери да бъдат. И съм виждал хора, които на хартия много добре изглеждат и като работиш малко с тях си, what the fuck? Какъв той е индианец и откъде сме го намерили и защо още го държим. Тук не говоря за малки. Така че не непременно има някакво такова лесно нещо. Поне така си мисля. Сега, може да не съм седнал и да не съм опитал да си структурирам нещата в главата. Ownership е много важен, но съм виждал много хора, които могат да олнат, ама не могат да играят добре в екип. Които са супер добри да олнат, но отговора на въпроса им как го правим е всеки който както си иска. Което, нали, не е начин да постигнеш нещо в екип. Виждал съм и хора, които са много добри в комуникацията и са малко по-слаби от към ownership и това може да се поема от хора, които са под тях. Така че много контекстно зависи. В общи линии няма такова нещо като перфектния менеджер в някаква ситуация. И всичко е въпрос на това, като сложиш някой там, как ще интерактне той или тя с екипа.
и какви силни страни ще вкара и как слабите и или му страни ще бъдат компенсирани от екипа отдолу. Така че не непременно бих търсил едно нещо. Бих търсил някои много такива споделени неща. Първо бих търсил да е ясен и директен комуникатор. Нали? Бих търсил да мога да се разбира с хората. Като това нямам пред да е най-дипломатичният човек на света, но имам пред да мога да се разбира с хората. Хората да мога да са на една страница с него. Като среща да не са оф, то, що пак тръгна да ми говори някакви глупости, какво ме занимава, не мога ли да се разкара от тук. И си свършим работата без него. Бих търсил ownership, бих търсил и разбиране на областта, понеже нали, и моята философия е, че не мога да менежираш никой, ако не разбираш от работата. Освен ако не си някакво много голямо изключение. Примерно, нали, ако си CEO на голяма организация, определено няма да разбираш от всичко. И определено има хора, които се справят добре в това да менежират. Но определено и са много по-голяма рядкост. Аз на свое място не бих си умел, че аз съм част от тези хора, които са рядкост и на ден. На място, на който и ден, не бих имал този съмщен. Така че нямам много лесен отговор за тебе тук. По-скоро искам да те наведа на една друга мисъл около отново менеджмент и лидершип. И тя е, че менеджмента или лидершипа е това да накараш нещата да се случват. И това включва да правиш разни други неща по някакъв друг начин. Има две неща тук. Първото нещо е да си кажеш добре момент, че спреш и почнеш да правиш това. Нали? Ще пиша три пъти по-малко код, пет пъти по-малко код, никакъв код за известно време и се фокусирам върху това да съм менеджер. И след това ще се научи как да го правя. Защото то нали, не е нещо, което или знаеш или не знаеш. Наборът умения, които трябва да усвоиш. Това да анализираш, що някой не се справя добре, умение. Примерно, този модел, който ти казах, де ти има три неща, компетенция, мотивация и очаквания, е един инструмент, който мога да имаш, за да взимаш такива решения. Даването на фидбек е умение. Това събереш една група и да ги поставиш на една страница, умение. Това вземаш решение, кое е важното, към кое ще гледаш, кое е много важното, кое ти ли ще изпуснеш или ще абдикираш, е умение. Това да говориш с хора под тебе и над тебе е умение. Това да говориш с хора отстрани е умение. Това да създадеш някаква организация, където никой не ти свежда нещата и да разбереш нужната информация, която ти трябва за да предвидиш нещата напред, е умение. Това да ескалираш нагоре е умение, това да се оправиш с шеф, който не е много добър е умение, това да се оправиш с подчинени, които не са много добри е умение. И всички ти умения трябва да се усвоят. Или поне голяма част от тях и започвайки от тези, които в момента са ти най-важни. И това не става между другото. Нали? Не опира до това един ден да си кажеш добре, ще правя това и да не седнеш и да не минеш през същото нещо, през което си минал с програмирането. Също си има книги, които да четеш, които могат ти помогнат. Някакви хора правят курсове. В момента въртим един курсове в Seedbank от един външен консултант, където има много добри попълнения. Трудно този модел да ти го казах за трите неща, го знам от него. И го намирам за уникално полезно. Нали, high output management е друга много добра книжка на тази тема, която мога ти даде много материал. Но това да ръководиш екип технически или не технически е някакво умение, което се освоява, освоява се бавно, защото и най-вече съзнателно трябва да си взел решението да правиш това, а не другото. Пак ще има време за другото, ама нали, трябва да подходиш по същия начин, в който подходиш към нов език, ново умение, нов инструмент, ново хоби. Не знам нищо и сега ще си седна на газа и ще науча някакви неща. Това, което каза, между другото, го срещам на доста места, нали, че
човек не се ражда менеджер или лидер, става такъв. Това, което каза за да взема това решение, нали, да дедикейт на някакво време в тая посока, да реши, нали, съвсем съзнателно да го направя. Може би това ми е на мен на едно от нещата, че аз това се опитам да го правя между другото, нали, защото не знам защо всъщност. Може би, защото ми е по-интересно да пиша код, нали, ми е по-лесно. Нали, като всяко нещо, като човек прави дълго време и му се отдава, нали, сега колко ми се отдава, но е нещо съвсем познато. А това е да менажирам някой, за мен е несвойствено. Съответно, е малко извън зоната ми на комфорт, така че аз предпочитам, нали, да си пиша повече код, но окей, вземам го това като добър съвет, ако, нали, ако искам да вървя тази посока, може би наистина трябва да дедикейте някакво време. Ми да, значи ти в началото ме пита, пишеш ли код още? Тя си казах, случва се от време на време, но не ми е приоритет. И не ми е приоритет не, защото съм решил да спръс писането на код през живота си, нали? Далеч не съм спрял. Обаче в момента така важното нещо за мен е стана много добър менеджер. И това включва да заеба писането на код в много случаи. Освен, нали, когато не искам да го направя за кеф или когато не искам да го направя за да науча някой на нещо. И да се фокусирам върху другото. Защото, нали, иначе няма стана. Ако прекарвам 6 часа или 8 часа или 6 часа през деня си пишейки код, единственият начин да намеря времето да съм добър менеджер е като работя много повече. Което, да. Да, което не е скейлбъл. Примерно затова първоначално, като сложихме Вало в тази позиция, първата ми инструкция към него беше: Вало, забранявам ти да пишеш код. И той не че е спрял. Продължава да намира начини да пише код. Ах, малкият му мръсник измъква са. Да, и от време на време, защо имам толкова много работа? Може би, защото пише код, иска да си менеджера на време. Нали, в едното си по-добър от другото, фокусирай се в това, в което си по-слаб. И в някакъв момент, като ти силен, двете ще си цар. Да, много добър съвет това, да. Да. Човек, ако иска да бъде добър в нещо, трябва да се посвети малко повече на него. Да, и затова те върна към най-откъде тръгна разговора. Дали ще се презастраховам с този джуниор, който ще обучавам, или няма. И отговора ми е няма. Ще се метна единствено и само да го правя по-добър. И ако знам, че се справя за един час, два часа преди разумното време, в което искам да съм готов, ще му кажа: добре, хубаво, махи се, остави ме тук и тогава ще му направя. Даже имах и такъв момент, аз преди 2-3 седмици. Правихме нещо за iOS приложението ни. Там е много интересна ситуацията, защото сме се събрали опитни iOS програмисти и неопитни iOS програмисти. Калуян, който идва от Android, и аз, който идвам от немобилни неща. И се метнахме на една много комплексна задача, която искахме да затворим в рамките на 2 седмици. И през тия 2 седмици всеки ден намирах по 2 до 4 часа да работи с тях и да бутам нещата към някаква посока. Защото имаше един доволно комплексен, обект-ориентиран дизайн да се изкара там. И беше такъв, който не можех да стена си го представя да го напиша. Трябваше да има итерации, просто имаше доста итерации. И около 7 дена работихме по този начин. И на 8-мия ден, когато вече остана малко време, бях: добре, знаете ли какво, махайте се, оставете ме да го добутам. И го добутах. И на 9-мия ден беше: добре, дайте сега да гледаме фидбек. И на 10-мия ден можахме да мържим. Но стратегията ми не беше да седна да измисля всичко сам и се презастраховам и след това да ги водя стъпка по стъпка. Стратегията ми беше да решаваме проблема заедно. Виждаме как се боря с него, докато още не съм го решил, а не виждат готовото решение.
Домек, нали, виждах как стигам там, а не до къде съм стигнал. И поинта ми, ако си менеджер, по този начин искаш да пишеш код. Нали? Целта ти не е да шипнеш, целта ти е да дадеш възможно най-много на екипа си, така че той да може да шипне. Моят проблем конкретно тук беше, че всъщност това е същия като твой проблем. Аз самия не знаех въпросната задача как ще стане, защото там мигрираме един много тежък end-to-end тест suite към нова версия на туловете, които използваме. Там, нали, има друго API, нали, много неща се променят. Аз самия не знаех тази миграция за какво става дума, нали? Те исках да бъда до някаква степен подготвен, да имам някакъв knowledge, който да мога да водя, нали, това перване, защото без него ще да бъде в общи линии, да се и аз да науча в момента какво стана, което всяка се замисля пък не е толкова. Което е доста полезно. Всъщност да, аз се замисля, че е било доста полезно. В моят случай, примерно това, което колегите бяха забелязали, как когато не съм сигурен на къде да подходя, как избирам какво да правя, какво избирам да направя. Как примерно не се мятам да напиша всичко, което ми хрумва и да имам 100 грешки в компилатора и да ги оправям после, когато съм готов. Ами как? Не. Решавам един малък проблем, решавам втори малък проблем, решавам трети малък проблем. Искам да направя някакъв транзишън от тук на там, как правя кода много по-лошо, да мога да се компилира и след това го изчиствам, така че да е правилното нещо и прочее. Трудно, като някакъв момент ще да избухна с добре, тук сега това го написах да работя с конкретни типове, ама ще вкарам дженерик, защото ми трябват. Как го правя на малки стъпки, а не как променям сигнатурата на 1, 2, 3 класа и след това 4 часа го правим грешки на компилатор и се надявам най-накрая резултатът да работи. Нали, в тия малки неща се крие това, на което мога да научи хората. Защото те показват нещата на практика. Нали, вижда се много крайния резултат, не, тоест много крайното действие, а не абстрактните принципи, които водят до крайното действие. Нали, едно да ти каже, трябва да работиш на малки стъпки, на които винаги се компилираш, и съвсем друго ти го покаже да видиш как става всъщност. Аз това ще кажа, че при някои хора всъщност при някои хора работи това те да го направят, а при други работи те да гледат как ти го правиш, нали? И тогава варят конкретни изводи. Аз, примерно, при мене работи това втория вариант. Аз се уча от моят team lead, като го гледам той как ги прави нещата. Докато, примерно, сега забелязах, че е с този джуниор, който днеска работих с него, защото аз преди съм първо много пъти с него, съм пробвал и двата варианта и определено, ако той ги прави, тогава нещата вървят много по-добре. Иначе той е хиперсен, той е хиперхаотичен. Аз повече от 5 минути не мога да задържа вниманието, нали, фокусирано да разбере нещо. Нали. След 5 минути го питам какво съм казал, той така че при него определено работи този вариант, той да ги прави нещата. Но. Иначе да. Ами добре, аз мисля, че се получи доста интересен разговор. За съжаление, трябва да поприключваме. Стана час и 10 минути. Финални думи, както. Между другото, във вашия подкаст много често виждам, че е много трудно да кажете някакви финални думи. Хората или не са подготвени за финални думи, или ми нямам финални думи. Някакви финални думи да имаш. Финалните думи са трудни, затова бих казал, ако ви харесва какви глупости си говорим с Краси, може да чуете нашия ресидбенски подкаст под името Force Push. Може да ни намерите на forcepush.simplecast.com май или .fm. Виж колко неподготвен съм, или някъде във Facebook. Абе, ако го погугълвате известно време, ще ни намерите. Да, между другото,
Аз така от известно време ползвам един ап, който, дявайте, сега не му знам името. Не мога да му го изкарам името. Ползвам един нов ап за подкаст. До сега ползвах на Apple там дефолтския подкаст. Та има ви и там. Не знам дали това е автоматично направено или... Май Simplecast, май се каже, не съм сигурен. Има ни, има ни навсякъде. Между Да, да. Simplecast и Смилянката, всичко къде трябва да бъде. Да, ако ви се слушат подобни високоинтелектуални разговори, О, не дей. слушайте Фортпуш. Ами добре, лек ден, лека вечер на драгия слушател. Чао от мен. Лека сутрин. Чао, чао.